града. Аз смятам и моите деца от Омайниче, и родителите на моите деца, че човек трябва много да обича и да пази корените си. Затова съм тук във вашия хубав град. Затова ви подарихме част от себе си. Желая ви светли дни, с много добро, с много любов. Обичайте децата си, защото те са нашето бъдеще. Само в любов и в добро. Вярвайте, ще бъде нашата България. Благодаря ви много. Още веднъж вашите бурни аплодисменти за детска вокална формация Омайниче, диригент Таня Орманова. Благодаря ви.